Турция. А всички християни в Албания са склонени към Гърция. Към Гърция. Аз съм живял 5 години в Албания. Ама ти там като български поданик ли беше? Не. Те ги интернира по времето на това правителство, царското правителство. Цар Борис се интернира, понеже баща му беше един от активните тук хора. Съвет беше, не може да взема властта. Не можеше да такова, тук имаше едни мръсни дервенци от Гърция. И не можеше да се разбират, те го награбиха, отида, правиха такова в София оплаквания. И какво да направим, цялото село не можем да го изселиме. И казали, кои бяха организаторите? Майков и още някой друг. 9 семейства. Хайде за 24 часа. Сварите багаж колко можете да носите на гърба. И в Албания. И в Албания. Депортира, ги така. От тук дойда конници, двама пешаки, двама 3 годишни деца ходя. Да, до Ивайловград. Пеша. Нямаме превози. И благодарение единия полицай каза, дайте това дете. Фанално го е грех. А деревенце е било в Гърция? Знам, где са голямо и малък деревен. Чувал съм. Чувал ли си? Чувал съм, да. Малък деревен. Много добре да това история. Аз съм ходил там, де. Когато беше на Черноморието, нали, германските ни го дадаха. Да, там съм родил. Ама и рода бил там? Нашите са маджури всичките, бежанци. Там нататък. Как ще кажем сега довиждане на албански? Ясени ве шиндет. Добре. На добър път. На добър път. Айде всичко добро. Айде.